Здравейте, пътепите на Боксерия, аз съм Етовтой и ние ще продължим с оцеляването на Skyblock, пета част, ако не се лъжа. И днес ще потърсим калка скелети. Няма. Добре, и сега мисля да продължа да се да се развия къщата в това. В недъра, да са, нали, тук там е Workbench, печка и такива неща. И сега ще ми трябва и та кирка. И това за един Workbench. По-точно ще ми трябва още едно за два Workbench-а. И сега ще съберем Cobblestone за печката. И честно казано, мислех епизодите са по-дълги, но вероятно ще ги направя докато правя, нали, динята и още там да се развия. И вероятно ще ги спра. Това ще ми е нужно още около 2-3 епизода. И ще станат около 7-8. Честно казано, и за... не ми е нужна печка, но все пак... Тъй колко да си има нещо. Те за тук нямаме трябва. И сега ще отида и само ще ги сложа двете. Значи само секунда, докато не съм забравя, мисля да се направя да се разширя, нали, още и така нататъка. Мисля не съм сигурен още. Тук е така. И тук е така. Я чека видя същия, да. И мисля да сложа само един чест. Затова пак трябва да се върна. Така. Така. Ще е единичен честа. Ай така. Един. Да не ги са много големи, защото аз ще няма какво да правя. Ще. И... Сега единия ще го сложа. И тук ще го сложа. И другия съответно ще е тук. И виждам през портала, не шугам са. И да, това е от мен, не шугам са. И сега ще се върна и ще се разширя още. И още. Но сега мисля да направя едно нещо. Да взема сега кофата. Така, да. И дърта. И да взема тази вода. И някъде... Ай тук. Къде? Тук му е. Ча. Оф. Не, някъде малко по-настрелен така. За сега само ще... Не. Ще я пусна, за да може да обера малко Cobblestone.
И ще разширя и ще се направя безкрайна вода. И мисля да прави долен етаж. И така. Хоп. И сега безкрайната вода ще ето тук някъде. О, още 2 ми трябва. Още не го взех. Те, добре. Ей, още малко. Добре, и ето така. И сега ще се пробвам да дали ще стане. Добре, супер стана. Да, ето сега тук ще сложа. Оф! Опа, едно кобостън бързо. Ай те. И сега не с това място да си правя долен етаж. Мисля да си продължа нататък, да си направя още по-голяма гора. Така да го кажа аз. И мисля този дърт да го заменя с кобалстон. Е така. Даже ми се спестя едно. Е там да не взема пан. Да. Знаеш, че е така. Го стана накрая. Перфектно ми стигна чеснока, но... Само секунда, ще спра, както винаги. Окей, върнах си. Само нещо трябваше да видим.
1, 2, 3. О, супер, 3. Имаме нова в чиста. А, не. Тъй, сега ще го върна обратно. И ще си направя това глостон да ми бъде дадено. Ето тук. Ей, сега този всичкия дърт ще го заместя с някакъв камък. А! Тук има... Само мисля тук... Само да я заместя с дърт, че по-лесно с такова. Тук да го изравня. Така. Да. Това, ако не се... това май е едината, не съм сигурен. И сега мисля, така да закрия целия опа. Cobalt Generator. Да не се вижда нещо. Гонс. Точно е те мисля, не? Сега ми се направи на нещо, което е леко глупо. Ей така. И тук също малко не се връдва, че са дърви, но пак нищо. Опи. Ей така. И сега ще съберем Cobblestone. О, аз пък какво си идвам? И мисля по-нататък, виж като съм се развил, се направя къща на дърво. Ето тук върху тези дървета. Опа.
2. Details. Ето го направя. Сега в момента държа Shift. И аз не знам що. Просто от макив. И мисля, това не е краят на пети епизод. Защото просто ви, че ми свършиха идеите, какво да правя сега. Не има за повече епизоди. Да, и надявам се, да, епизода ви хареса, аз бях Мета в това. И денята почти ще порасне и ай, чао!